29 август. Да вярвам и да зная. Някои от нас четат за първи път тази книга с дневни медитации и това поражда у нас чувство да започнем да вярваме, че е възможно да се променим и израснем. Предубежденията, в които сме били вкопчени, започват да се сгромолясват. Изчезват всички извинения и оправдания, с които се прикриваме. Да виждаме, че има и други като нас, които са преминали през подобни преживявания и които са успели да се променят и израснат, ни кара да вярваме. Вярвай, живей и практикувай програмата по същество най-малко 2 години и ще откриеш какво е най-мощното от теб – знанието. Първо трябва да имаме вяра, а след това знание. Така всички съмнения изчезват от нас. Преди вярвах, а сега знам, че